Здравейте всички, казвам се Милен Митков и днес ще ви обясня малко за нещата, с които се занимавам. Доста хора знаят, че се занимавам с някакви доброволни каузи, но са много малко хората, които знаят всъщност с какво се занимавам. И за да стане всеобщо известно в крайна сметка, ще направя това видео, в което да разясня на хората с какво се занимавам в последните няколко години. 3 или 4. От 2 години се занимавам официално, а 1 година и половина, 2 горе-долу. Това беше само идея, която в последствие леко по леко започнах да разработвам до момента, в който не го направих официално и вече 2 години е официално. Искаше ми се да правя някакви добрини. Мотивирах се от един мой колега в Холандия, който е африканец, и на минималната заплата в Холандия, част, да речем 20% от заплатата, която има, той дава за дечица в Африка, които той изучава с паричките си и ги праща по университети и въобще се грижи за тях много добре, защото може да си позволи, понеже живот там е по-евтин. В България живота е по-скъп, отколкото в Африка, обаче аз по същия пример започнах да правя някакви неща за вкъщи, докато още бях в Холандия. И започнах чрез моята организация да изразявам себе си и нещата, които искам да правя. Това, което направих, създадох едно сдружение, казва се Българска просветна дейност. И това, което прави Българска просветна дейност, е собствени проучвания, чрез анкети, допитвания и по всякакви възможни начини. Самото сдружение е предвидено да работи с партии, с организации, с фирми, с всички хора, които искат да правят нещо добро, с всички партии, които да се включват и искат с доброволни действия, с дарения и с помощи да си развиват районите, в които живеят. Така че входа е за всеки, не е специално някаква категория, хора. И това, което правим ние, е собствени проучвания, и на базата на тези проучвания се разработват стратегии за решение на проблемите на местно и национално ниво. Значи, първо откриваме проблемите и после търсим решението. Това, което ние открихме като най-нашумелите 5 проблема в нашия Видин, е безработица, социална и демографска криза, културно-образователна криза, загуба на ценни кадри и липса на развитие. И на база на тези проблеми започнахме да разработваме решения. И казвам разработваме, защото самите решения са вследствие на много разговори на различни теми, за различни проблеми с много хора, и на база на техния житейски опит и съветите, които съм получавал, аз за себе си съм разработил мое решение за тези проблеми. Както споменахме, 5 решения за 5 проблема. На безработицата сме открили частно бюро по труда по системата на БПД или Българска просветна дейност. За социалната и демографската криза частна социална система по идея на БПД. Културно-образователната криза ще я борим с информационния център на Българска просветна дейност, а именно място, в което в момента записвам това видео, и то скоро ще започне да действа, да работи по замисъл, а именно да събира хора с идеи и с решения на други проблеми и заедно да намерим начин да живеем в малко по-сплотено общество и да си решаваме проблемите, защото проблемите често са общи, просто ние ги преживяваме по-отделно. Това е за културно-образователната криза, загуба на ценни кадри
школа за таланти по идея на БПД и липса на развитие, предприемачески инкубатор на БПД. Или безработицата се изразява в три неща: липса на работа, ниско квалифицирани кадри, липса на алтернатива за хората с умствени или физически недостатъци. Частното бюро по труда създава работни позиции, обслужващи общественият интерес, както и частният сектор, ориентиран в облагородяване, подпомагане и популяризиране на национални, местни и частни дейности. Създаване на програма за личностно развитие, целящо обучение на кадри, преквалифицирането на кадри и посредническата дейност между бъдещи работници и частният или държавен сектор. Застаряващото население е най-големият проблем на социалната и демографска криза. Обезлюдяване на областта и аномалия в личностното оцеляване, или всеки се опитва да оцелява сам за себе си, а всъщност хората като вид сме оцеляли само единствено, защото сме работили заедно, а сега всеки се опитва да оцелее по-отделно и според мен това е главният проблем. Загубата на чувство на принадлежност към обществото. Хората чакат нещо да им се направи, вместо да хванат и сами да си оправят положението или проблема, който имат. И давам само за пример, избори има постоянно, сменя се власт, тоя, ония, трети, пети, много хора сменят. И примерно да речем за един житейски път, властта ще се смени много пъти. Нашите, примерно, майки и бащи, те знаят какво е социализъм, комунизъм, леко по леко се сменя властта, сменя се режимите, обаче са си едни и същи хора и са си живущи на града. Или ние сме си повече собственици на града, защото сме по-дълго време там, отколкото самата власт под някаква форма. Затова ние трябва да се грижиме за града си като за собствения ни град и да си се грижиме така, както искаме да бъде. Нищо не ни пречи да чистиме, да боядисаме, да украсяваме, да разкрасяваме, да поддържаме, най-вече, защото се правят много неща и минават и се чупи, доста така има едно чувство на хората, които искат да изразят някаква агресия, правят като чупат някакви неща и така по този начин се съсипва и малкото, което се прави. И затова пак идваме на това, че те не го чувстват като свое собствено. Ако беше пейката в тях, нямаше да я щупат, но понеже на центъра и по-лесно им е да я щупат. Това трябва да го борим с информационния център на БПД, място, от което в момента снимам видеото. Предоставяне на богата книжовна информация, излъчване на полезна информация под формата на онлайн обучения, лекции, семинари, подпомагане на хора без интернет грамотност. Това са по-възрастните хора, по някакъв начин да им обясним как за някакви неща. Създаване на онлайн платформи, от които да се споделя малкия бизнес, средния бизнес, предприемаческа дейност и въобще всякакви идеи, каузи, за да може хората да го видят и съответно да се включат в тях. И също, което ще се излъчва тук, е запознаване на хората с нашата дейност, за дейността на организации по България, хора, които се опитват нещо да направят и в крайна сметка да обясним на хората, че в крайна сметка съществуват хора, които се опитват нещо да променят за добро, но не са маса хора. Загубата на ценни кадри, високо квалифицирани кадри, учители, треньори, занаятчии. Това са хора, които трябва да бъдат по някакъв начин разпознати и примерно да не се остават безработни и мизерстващи, а да се използва техния опит за развитие. Примерно двете неща, които според мен са най-важни, са туризма и спорта. Защото туризма е когато те идват да видят нещо, тогава ние можем да изчистим, да нагласим и да им покажем какви забележителности имаме, да го направим атрактивно да идват да остават при нас, не просто да спират и да ходят до Баба Вида, а да остават за по дни, да пътуват по селата, с лодки по влашките села, с офроуд до по-планистите места, да им направим интересно, за да може да идват, защото те като почнат да идват и като почнат да
купуват нашите неща, храна, дрехи, всички магазини ще заработят с туристи. И тогава и цените на нещата, които предлагаме, се вдигат, защото ние сме част от атракциона. Това е първото нещо, но за да го направим, ние трябва да започнем да работим заедно и по някакъв начин да си помагаме да го направим по-красиво за всички, нали? А не само всеки за себе си да си сложи диаманти вкъщи, а да гази от дупки и мизери. Ще направя видео за сметищата специално, защото в момента около Видин е пълно с сметища, на които гният животни и всякакви други неща, и това замърсява и ни трови. Но не може да живеем като царе в дома си, а навън да сме в третия свят. Затова ние трябва да започнем да работиме и да създадем школа за таланти на българска просветна дейност. По идеята свързване на семействата на потенциални или доказани първенци и намиране на начини за подпомагане на тяхното развитие и принос. Ще направим нещо като бално спортиста, но по наша форма, а именно, примерно, хората, които в бъдеще участват като спонсори, като дарители, като доброволци. Всичките тези хора ще допринесат за това да събираме фонд и с този фонд ние да можем да раздаваме стипендии на хората, които са шампиони в момента и ходят и разбиват навсякъде. Било то някакви, примерно, с научни неща или с някакви други по математика или по самбо и джудо или по бокс или по щанги или по гребане. Въобще няма никакво значение, напиши нещо красиво, нарисувай нещо красиво. Ние ще те подпомогнем да не се налага ти да търсиш алтернатива, да изкарваш пари да оцелееш, защото спорта, според мен, през моите очи, до 18 години, докато си ученик, ти е забавно да си спортист, обаче после като те натиснеш живота и като почнат сметките и ти трябва да почнеш да работиш някъде, да търсиш да изкарваш пари и спорта оставя на заден план. И ти никога не можеш да станеш на най-високо ниво в света, ако или един вид губиме потенциала, за да може човек да се издържа. Така че ние това трябва да го променим. В града има толкова богати хора, влиятелни, умни, интелигентни и се вярвам, че някой ще се намери по-умен да може да го направим така, че да заработи и хората от града да си събират фонд, който да ги стимулира тия деца да се развиват и да станат световни шампиони, олимпийски шампиони от Видин, което пък ще върне очите на хората от целия свят в България и какво ще направят? Ще дойдат да видят Видин. Ето ви туризъм и спорт. Как си помагат? Затова, според мен, това е ключово. И липсата на развитие, това, което виждам аз е, че има липса на предприемачески дух. Хора, които да... За обикновените хора не говорим за хора, които имат пари и са много умни, велики и така нататък и създават те си предприемачи, това е ясно, нали? Има много такива в града, но човек, примерно, доста често общувам с всякакъв вид хора и това, което ми прави впечатление, че много хора имат някакви идеи, искат нещо да направят, обаче ги е страх, защото няма връщане назад. И примерно, да речем, някой, който има някакво умение, се колебае дали да вложи в себе си, да напусне работа, да започне да практикува това, което го прави, да си създаде нещо собствено. Всеки един такъв човек има мечти, които не реализира, защото, нали, да не губи чувството си за сигурност за момента и по този начин, примерно, ако създадем предприемачески инкубатор, това би било много полезно, защото колкото повече хора създават нещо свое, толкова повече нужда ще има и от хора, които да го изпълняват, работници. И се връщаме на безработицата. Ако всеки един си направи някаква услуга или магазинче или нещо предлага и се развие и докаже себе си на пазара, той винаги ще има търсене и тогава какво прави? Наема си човек. Проблем за безработицата. Ние тук в инкубатора на БПД ще им предлагаме хора от частното бюро по труда, които ние ще обучаваме, ще преквалифицираме и ще създадем съвсем различна група от работници, които търсят работа. Такива, които са устремени да ходят и да се докажат, да се изградат като работници, да изградат умения. Така че
Предприемачески инкубатор ще бъде нещо много полезно. И аз го виждам като кръг от хора, които да разработват, усъвършенстват идеи и пренасочването на кадри от частното бюро по труда към ангажираност около нови идеи, инвестиране в активни имоти и храни, създаване на животновъди, създаване на земеделци и как може да ги направим. Ето ти една частна социална система, която е създадена програма за възстановяване, целяща връщането на хора обратно в обществото, създаване на кризисни центрове за настаняване в случай на бедствия и аварии, създаване на механизми за подпомагане на болни, стари и самотни хора и семейства, които живеят под ръба на бедността, сметки, храна, лекарства, придружители. Най-бедната част на обществото в България в момента живее много мизерно. И това е нашия фокус. Ние не можем да промениме заплатите на някой, който взима 5000 лева, да взима 6000 лева, или това изобщо не е фокуса. Фокуса ни е да подпомогнем, да върнем те, които са най-нуждаещи се, защото стоят безработни хора и са объркани и не знаят какво да правят. Няма транспорт от селата, няма редовни връзки, което много е трудно. В същото време струва пари да пътуваш всеки ден. Ако нещо се забавиш, не можеш да отреагираш, защото примерно нямаш в града нещо. И ти не рискуваш изобщо да търсиш работа в града. И си оставаш извън обществото, ти си крайно беден, ти не можеш да допринасяш за нормалната функция на обществото. Затова ние като те намерим такъв, даваме ти примерно някоя къща от селото. Ето, заповядай, ето ти договор с Българска просветна дейност. Ние те назначаваме на 8 часов работен ден. Ти трябва да се грижиш за тия животни или за този парцел. Това ти е къщата, сметките са ти платени, храната ти е подсигурена. И ти от тук нататък тези парички, които взимаш като нормален гражданин, без да просиш, без да ти събират кампании, ти сам да си изработиш парите, да имаш гордост, да знаеш, че тия пари ти си ги заслужил. Тогава това е един пълноценен човек, който ще прави подаръци, ще се постриже, ще отиде да си купи тениска, ще си купи парфюмче, ще си купи кола, ще почне да сменява масло, ще ходи да сменява гуми. Той става активен член на обществото, той допринася за повече пари да се въртат. И затова ние трябва да измислиме как да създадем такива удобства и как най-лесно връщане на село. Защо? Защото имотите, които можеш да придобиеш на село, имат много по-голям потенциал за развитие, отколкото просто един апартамент, който едва ли не можеш да го дадеш или под наем, или да го ремонтираш и да го препродадеш по някакъв начин, докато една къща, активен имот, който да имаш 2 декара двор, на които се отглеждат животни и да създаваш работни позиции и въобще да участваш в едно развитие на обществото, това е едва ли не безценно. И това може да го постигнем чрез частната социална система. И това са нещата, върху които работя от доста време. И много хора са ми помагали в процеса с съвети, с идеи, с пари. Много малко хора обаче са инвестирали главно в създаването на това. Един от тях е Мариел Борисов, който през цялото време съм се съветвал с него и съм му споделял някакви неща. Часове наред сме обсъждали идеи. Той е човека, който е най-запознат с нещата, с които съм се занимавал, но едва ли не тези хора, с които съм разработвал тези идеи, са много важна част, защото всеки път, като му кажа така и така съм го измислил и той ми задава въпроси, които да ме карат да се съмнявам за различни неща и следователно да ги отработим и това, и това, и това, за да може да се материализира. Така че благодарности на тях, на всички хора, които по някакъв начин са ни помогнали и са повярвали, нали, в нещата, които правя. Нещата, които до сега сме постигнали, са осигурена заетост на 4 човека с трудови договори, 3 от Видин, 1 от Велико Търново. Тук е момента само да отбележа, че благодарение на Милена Данджова, която е психоложка в един център за деца да речем, грижат се за деца, не знам точно
какъв статус, защото има хора и деца с увреждания, и деца без увреждания, обаче като цяло работи с дечица. И това, което тя е установила, е, че ако преди 25 годишна възраст децата с някакъв вид увреждане направят една година трудов договор, те минават по някакъв друг параграф, който им позволява да взимат нещо като пенсия от ТЕЛК до живот. Или реално погледнато, ако им дадеш една година трудов договор и го отваряш врата, те до края на живота си да взимат там по някакви, колкото са им определили, но си е като пенсийка, което ги подсигурява за цял живот само за една година. И това, което ние направихме с нея е две деца, едното е от Велико Търново, едното от Видин, и им придобихме този статут, за да може те да се взимат тези парички за винаги. На 18 месеца просто се явяват на комисия. И на още двама души, от които единият работи при нас една година и 3 месеца. Хората, които сме наемали на трудов договор, са изпълнявали обществено полезна дейност. Ходили са да чистят най-разни градинки, паркови места, боядисвали сме площадки и такива неща. Всички паметници в града ги документирахме в страничката като исторически филмчета. На хората, които са работили, те са по някакъв начин се опитвали да ги карам, да ги стимулирам да мислят и по някакъв начин сами да допринасят за развитието на всичко това. Но в крайна сметка локализирали сме и сме почистили всичките паметници в града, почистени и боядисани детски площадки, над 5000 раздадени картички с българска литература, взимане на участие в народни каузи и празненства, дарения за създаване на храмове в България, създаване на контакти с местни национални фондации и пряка работа с някои от тях, частично от заведен информационен център, от който днес правя това видео, отдаване на работници на древни предприемачи в начална фаза на развитие или хора, които искат нещо да направят, ние им спращаме хора, които да им помогнат да си създадат продукта и евентуално после дори да им помогнат в продажбата, и от хората, които ние сме помогнали, са участвали с дарения обратно и така, доста сме си помагали и сме придобили 2 активни имота, които в последствие можем да предоставим на частната социална система и където да настаняваме хората. Те са предвидени да бъдат в активни имоти. Активен имот е нещо, което сам съм си го измислил като практично, а именно да се взимат къщички в селата и не да се правят бруталните ремонти, а просто да се направи годна за живеене, чиста и приятна, и хората, които са дали са бездомни или са изпаднали в някаква ситуация, може да се направят кризисни центрове за хора, които са пострадали от наводнения и така нататък, да ги прибираме, да ги подслоняваме и в същото време да имаме разработени дворове, които в тях да има животни, да има земеделие, и този човек, ако има желание, може да участва и така по този начин да завъртим един много такъв кръг, който е подпомагащ себе си. Затова за всичките тези неща, които виждате тук, са вложени над 60 вече. Тези 50 са били до преди една година. Вече са над 60 и няколко хиляди лева за развитието на това всичкото, което сме правили. Всичките тези пари са минали под формата на заплати, печатане на картички, подпомагане на някакви кампании за дарения, всякакви такива неща. По билети за всякакви мероприятия, като дарения на дечица. Сега на 22 има събитие в спортната зала, ще има боксова гала. Билетчетата се плащат, но от национални бойци за промяна предложиха да по наш избор да се свържем с центрове с деца, и които отговарят, все пак за събитието, поне ще бъде бокс, да им бъде раздадено билетчета, да могат да дойдат да видят, защото такова събитие не се е случвало никога в града.
И затова под формата на такива приятни неща, ние сме инвестирали тази сумичка, като до сега много малко са хората, които наистина са помагали финансово. Мариел Борисов е един от тези, който той вложи няколко хиляди лева само в закупуването на библиотека. Ерик Цветанов е дарял пари, Георги Горчев е дарял пари, моят приятел Ники също е дарял пари. И така по този начин са засвидетелствали, че нещата, които аз се опитвам да създада, са готини, но са много трудни за постигане и затова ще ми трябва всичката помощ, от която бих имал нужда, под формата на съвети, помощи. Хората ще могат да участват не само финансово, но и с доброволски труд, за да може хората, които нямат възможност финансово да помагат, да дойдат с труда си, което е също много важно, и по някакъв начин да започнем да създаваме, да подпомагаме дейности и да почнем заедно да си изграждаме едно по-здравословно общество, в което хората се разбират, има развитие и по някакъв начин сме си полезни, вместо това хейтърското отношение, което сме свикнали да получаваме и да живеем в някаква враждебна среда. Това е българска просветна дейност. Очаквайте още видеа, в които по-подробно ще обяснявам, ще каня хора при мен на гости, с които да обсъждаме неща, които можем да правим и по някакъв начин да започнем заедно да действаме, да работим в насока развитие. И следващите епизоди на YouTube канала ни, който ще създадем, ще бъдат свързани с това как точно да започнем да се оправяме сами, докато чакаме нещата да се наредат. Да не сме с кръстени ръце, а да се хванем на работа. Това беше от мен.